Здравейте! Ето ни пред новия модел с 7 платки SD501DX. Това е моделът, който скоро ще замени изцяло бестселъра SD501. Запазват се 7-те платки, запазват се цветовете, които са на индикатора, но какво е новото, какво е предимството, какви са разликите между двата модела? Дали да изберете стария модел SD501, който се предлага на своята стандартна цена до изчерпване на количествата за Европа, или да се възползвате от новия модел, който ще остане в производство след това. Ще ви покажа всички характеристики на новия модел в сравнение с стария, а вие ще прецените дали това са предимства или предпочитате да се фокусирате върху възможността да платите веднага стария модел заради цената му, или да се възползвате от разсроченото плащане пак заради цената, или да го изберете, защото той ви харесва повече как изглежда. Иначе функциите са еднакви, имате 7 вида вода и отличното японско качество на технологията. Да започваме! Ето кои са 5-те основни характеристики, по които се отличават бестселъра SD501, старият модел, и SD501DX, моделът, който ще продължи да се предлага като единствен с 7 платки от тук нататък. Веднага щом наличностите за европейския пазар на стария модел бъдат изчерпани. Новия модел прави впечатление с това, че прилича много на K8 по корпуса си. Преобладава белият цвят, за разлика от стария, в който капака вляво е в черно, дисплея също е на черен фон и някак превзема погледа и оставаме с впечатлението, че е един по-тъмен модел. Тук визията е по-скоро за бяло с черен дисплей. Еднакво е, че имат бутон за включване и изключване. Втората разлика е, че този дисплей е по-скоро с усещането за тъчскрин, отколкото, както в стария, с бутончета, които се изтъркват и хлътват. Освен, че дисплея е тъчскрин, направен е с много ясен индикатор кое pH сме избрали. За 9,5 pH дисплея светва в лилаво. Той е много по-голям от предишния. За 9 pH става тъмносин, за 8,5 светлосин. За неутрална вода или чиста е зелен, за бюти вода изкрящо жълт и силно киселата вода означена в флуоресциращо жълто. Така, дори и да не знае език, човек много лесно може да различава на кое pH е превключено. И като казах езици, това е третото, по което се различават двата модела. Предишният модел беше наличен с управление, опътване само на английски, докато тук софтуера предвижда ползването на 8 езика. Enagic навлиза в атрактивни пазари като Виетнам и арабския свят, за това е включило езици, на които да намери там своите партньори и клиенти по най-лесния начин. Четвъртото предимство на този модел е лесно разпознаване колко течност имаме в контейнера за електролиза. Тук има светлина, която се вижда дори и вечер, вместо поплавъка в стария модел. Петата характеристика, по която се отличава, е токовото захранване. Този модел SD501DX може да бъде включен навсякъде по света. Не се чакат моделите за Европа, не се чакат моделите за Щатите да са налични. Един модел се произвежда за целия свят и вие може да носите своя апарат навсякъде, където пътувате или се премествате да живеете. И тъй като казах, че има 5 разлики, нека тази бъде петата, защото дисплея дали е цветен, бял и бутончетата гумени или не, ще ги броим за една разлика. Тук имаме следното. Много важно, различно нещо. И то е, че в софтуера на този апарат е вградено опътване как да почиствате месечно своя йонизатор. Как става това?
Powering off. Изключваме от бутона за ток. Натискаме за 3 секунди 2 и 5 бутона. И се появява опътване какво да направим, така че да почистим уреда. В стария модел нямаше такъв софтуер и се налагаше някой да ви изпрати опътване като файл или видео, а често това беше видео на друг език. Много неудобно. Ето, че вече имаме доближаване до K8 и по менюто, което ни опътва какво да направим за почистване. И ако тези нововъведения не ви впечатляват, не ви касаят като потребител или бизнес партньор, то тогава заложете на старата версия бестселъра SD501. Ще имате всичките 7 вида вода, ще имате безупречен ионизатор, който ще продължи да се поддържа от компанията със своята 5-годишна гаранция и доживотно обслужване и няма да съжалявате, а ще имате отлично съотношение цена-качество. Ако обаче решите да предлагате този модел на други хора, защото той ще остане единствен, който ще се вижда в бъдеще и ще може да бъде доставен. Ако ви харесват екстрите, които са включени в софтуера, ако не е притеснително, че за това има нова цена, тогава заложете на новата технология. И в двата случая ще имате отлична канген вода и не само. За останалите 6 вида вода търсете нашите опътвания, опит и консултация. Бъдете здрави!